Ралица Василева, носител на почетна степен доктор хонорис кауза на Американския университет Благоевград. Преди да заеме своя пост в CNN International, Василева работи като водещ и репортер в Българската национална телевизия. In the Philippines, the man whose arrest triggered a constitutional crisis was visited by the woman who replaced him, President Gloria Macapagal Arroyo. Deadly protests in Manila triggered the arrest of prominent opposition leaders. Violence between Israelis and Palestinians overshadowed diplomatic efforts to cool the conflict. And thousands of police patrol European capitals to try and stop May Day clashes. Hello, I'm Ralitza Vasilova, the CNN Center. This is World News. North Korea's leader makes a toast and a commitment to hold off missile tests to a visiting EU delegation. Britain's prime minister says the country is finally winning the battle against foot and mouth disease. And Israel seeks U.S. support in efforts to reopen negotiations with the Palestinians. Hello, I'm Ралица Василева, the CNN Center. This is World News. Здравейте на всички. Аз се казвам Ралица Василева. От около 9 години и половина работя в CNN, която е американска кабелна телевизия. Работя в предаванията за цял свят, така наречените CNN International. Преди да постъпа на работа в CNN, работех в българска телевизия. Бях водещ и репортер за около една година. Добър вечер на всички, които очакват панорама. Доскоро живеехме от седмица за седмица. Все очаквахме през следващата седмица да бъде решен някой политически проблем, възникнал през изминалото. От тази седмица, като че ли започваме да живеем ден за ден с традиционната вечерна равносметка, оцеляхме. Впрочем, може би това ще настъпи по-късно. Сега все още се озъртаме, залъгваме се, че това се отнася до другите, че собствените ни запаси, може би, ще обличат съдбата ни. Ще видим, нека за сега останем в тази седмица с нейните проблеми и с новините от съботния ден. Добър вечер, започваме с последните новини от Персийския залив. Американският министър на отбраната Ричард Чейни и председателят на съвета на началник щабовете генерал Колин Пауъл са в Рияд, Саудитска Арабия, за разговори с главнокомандващия силите на антииракската коалиция. Британският министър на външните работи отпътува днес от Египет за Саудитска Арабия, където ще обсъжда следвоенните планове за Близкия изток. Бившият съветски външен министър Едуард Шеварднадзе основал агенция за външна политика, това съобщи Франс Прес. Тя ще съдейства за разширяването на контактите на неправителствено равнище между Съветския съюз и останалия свят. Асоциацията ще дава независими експертни консултации по външна политика. Така изглеждаше Литва днес, а сега един поглед към Съветския съюз през изминалата седмица. Как стана това, че ме наеха на работа от CNN? Бях водеща в българска телевизия, едновременно с това правех репортажи на английски език, които се излъчваха в едно предаване на CNN, наречено Световен репортаж или World Report. По този начин CNN се запозна с моята работа, поканиха ме на специализация и докато бях на тази специализация, ме избраха от групата специализанти да просто като експеримент да вода заедно с редовния водещ предаването Световен репортаж. И това всъщност беше дебюта ми като водещ. До тогава просто бях репортер, който никога не се беше явявал в студио, в камера да води предаване. Първоначално така ми се струваше, че няма да се справя. Говорих с продуцентката на предаването, казах и благодаря ти много, че си ме избрала, но все пак искам да ти кажа, че аз никога не съм водила предаване. Сигурна ли си, че искаш да опиташ този експеримент с мен? Тя каза, нямам никакви проблеми, мисля, че ще се справиш, затова съм те избрала. И седнах до водещия, но така видяхме как стоят нещата с двама водещи, но се оказа, че нямам подходящи дрехи. Така че на следващия ден, преди да запишем предаването, продуцентката помоли една нейна приятелка, която горе-долу изглеждаше като мене, на височина, на цвят,
И тя ми донесе два нейни костюма. Аз избрах лилавия костюм, ми хареса повече, облякох го, така като че ли за мене беше ушит. И седнах, направихме записа, беше успешен, няколко зрители, които ме познаваха като репортер, дори ми написаха писма, просто впечатлени от това, че съм и водила предаването. След специализацията се върнах в България, това беше началото на 91-а година. Българска телевизия беше гледала това предаване и ми предложиха да стана водещ по българска телевизия. И така всъщност станах водеща. Една година водих новини, близо една година водих новини по българска телевизия, продължих да бъда и репортер. Добър вечер с новините на телевизионно око. Събитията от днешния ден, начало на учебната година, сражение в Югославия, обиколката на Бейкър в Прибалтика, Садам Хюсейн е преизбран, избори в Хонг-Конг и Швеция, око на потребителя, спорт, светска и любопитна хроника. На 14 септември четвърти енергоблок на АЕЦ Козлодуй беше спрян поради изтичане на радиоактивна вода от счупена помпа. Днес близкият до сръбското ръководство вестник Политика публикува информация за интервюто на българският президент доктор Желю Желев, излъчено снощи по нашата телевизия. Повече от 4000 радио и телевизионни предавания се съхраняват зад тези стени. Новата сграда на музеят на радиото и телевизията в Нью-Йорк отвори врати за посетители тази седмица. Основан през 1976 година, музеят пази звездните мигове и миговете на падение на ефирните медии. Дали след 100 години няма да съдят за нас по това, което гледаме днес и какво ли ще отсъдим? След тази година ми се обадиха от CNN International и казаха ми, ние сме решили да направим един нов канал, който да бъде само за чуждестранни зрители. Ще го наречем CNN International, да се различава от CNN, който се излъчва, програмата, която се излъчва в Америка за американския зрител. И ни трябват хора като тебе, които са израснали в друга страна, владеят добре английски език, са журналисти. И се спряхме на тебе, ако искаш да видим какво ще стане, да опитаме да видим какво ще стане. Аз, разбира се, не се и замислих много. Веднага оправихме там нещата с българска телевизия. Хората много се зарадваха, гордееха се с мене. Дадоха ми всъщност неплатен отпуск, да видя какво ще стане. Ако не стане, можех и да се върна българска телевизия. Бяха много мили. И така заминах със 7 годишния си син, $20 и 2 куфара. Mr. Kostov, thank you very much for joining us. What is Bulgaria's position on NATO's request to use Bulgaria's airspace in its airstrikes against Yugoslavia? Bulgaria's political position, its answer is positive, and it was expressed by the President, me, and the Parliament Chairman on Monday. What remains to be done is for the answer to be brought in line with Bulgaria's constitution. That is, for the answer to come from Bulgaria's Parliament. Did NATO tell you why it is making this request? We understand the political need of a positive response. We're expecting to hear some military details, but what NATO has requested is access to Bulgaria's airspace for air operations over the territory of Yugoslavia, so we know what the purpose is. This is a very risky decision your government has to make. Serbia has said that if Bulgaria goes along with this and allows NATO to use its skies, then that would stoke a Balkan war. More precisely, Serbia says this would mean participation in aggression. This is what it calls NATO's air operations against it. So the threat does not exactly sound like this. I would like to say that the risks facing Bulgaria are the same risks faced by all countries surrounding Yugoslavia. Because Bulgaria and Romania are the last two countries approached by NATO with such a request, we're the last to have to make this decision. The risks are the same for all its neighbors, and in this connection, I want to say that we're in unity with our neighbors, which are also Yugoslavia's neighbors. That means we are all shouldering the same risks. More than 60% of Bulgaria's population is opposed to this decision. What do you think of that, and what will you tell your people when you go back to Bulgaria? I'd like to make it clear, all of us in Bulgaria are afraid of our countries being involved in a confrontation with Yugoslavia.
but we should separate our feelings from what's rational and logical. We have to help and stay united for the achievement of a fast, peaceful resolution, because the conflict is destabilizing all countries in the region. The refugees being deported could destroy the state of many of the region's countries. We would be politically wrong and irresponsible toward Bulgaria's interests if we refuse to be on the side of that force which wants to prevent the spread of genocide, ethnic cleansing in Yugoslavia. We can't say no. Has NATO offered Bulgaria any security guarantees in return for support of its request to use Bulgaria's airspace? My goal here was to ask for guarantees, which our neighbors have already been given, and I'm convinced that Bulgaria will get these guarantees, no less than those given to our neighbors. What kind of guarantees are you talking about? It all depends on the way in which they will be formulated. But you're familiar with the guarantees NATO has given Macedonia and Albania, and we expect similar guarantees for Bulgaria. Mr. Костов, thank you very much. Пристигнах в Атланта, чакаха ме там някои от журналистите, с които се бях запознал от специализацията. Бяха дошли с две огромни коли, с огромни багажници и се притесняваха дали ще има достатъчно място за моя багаж. И аз им показах двата куфара, ето моя багаж, двата куфара, и те продължаваха да ме питат, ма къде ви останалия багаж? И аз казах, това ми е багаж, два куфара, 91-а година от България идвам. $50 на месец изкарвах като водещ и успокоиха се те, добре, само това е багажа, тръгнахме и така се започна моя път преди около 9 години и половина като водещ на CNN. Доста премеждия, доста интересни случки ми се случиха, докато се установа, докато детето ми, което беше на 7 години, не знаеше думица английски, просто никога не бях предполагала, че такова нещо може да ми се случи, докато той научи английски, почна да се справя добре в училище, докато аз се науча да карам кола, да ползвам кредитни карти, да се ориентирам из този град. Мина малко време, също мина малко време, докато свикна да работя с компютър, да работя с слушалка в ухото, с обратна връзка с продуцент в студио, да импровизирам върху жива картина, да провеждам интервюта на живо. Мина малко време, установих се, успокоих се и почнах да града кариерата си там. Оказа се, че няма нужда да ми се пази място в българска телевизия. Нещата вървяха добре и върват добре все още 9 години и половина по-късно. Синът ми, разбира се, знае английски и много добре справя се като всеки друг американец.
Искам да ви разкажа един случай, който е така доста показателен. Интервюирахме няколко журналисти от Европа и ми зададоха въпрос дали имам лимузина, шофьор, който да ме води на работа. Въобще си мислеха, може би, както много хора си мислят, че водещия в CNN сигурно е милионер, който го водят с лимузини по работа, по кой знае какъв нощен живот. И така доста видях как се разочароваха, когато им просто се взех да се смея, когато ме попитаха дали имам лимузина. Казах им, не, идвам си сама на работа, ставам в 3.30-3.45 сутринта, защото в 5 часа трябва да бъда на работа, сама се воза, сама се карам до работата и работя всеки ден, от понеделник до петък, ставам толкова рано, лягам си в 7-7.30, за да мога да се наспа, да може да работи мозъка, който е много важно да работи по време на работа. И всъщност се лишавам от доста личен живот. Това е просто цената, която плащат много журналисти, защото ние работиме събота, неделя, работиме вечерно време, нощно време. В компания като CNN се работи по 24 часа на ден, така че се е случвало и нощна смяна да работя. И въобще цената на успеха е... Действително успеха е чудесно, когато го постигнеш, но действително за да стигнеш до него се постига с цената на лишения. За всяка професия е различно. При мене така човек се лишава от личен живот и гледа колкото може да навакса в събота, неделя, но все пак доста четене, доста всеотдайно се изисква тази професия и за съжаление няма лимузини. Хората често ме питат как успях да стана водеща в CNN. Аз смятам, че до голяма степен имах късмет. Това е много важно. Човек не знае къде му е късмета и на всеки човек някъде му стои късмета, затова не трябва да се отчаива и трябва да продължава да работи, да се развива, да чете и винаги да вярва, че шансът стои там някъде, се е скрил и че един ден този шанс ще дойде и човек просто трябва да бъде готов да го поеме и да се възползва от него и да продължи да се развива цял живот, за да може да продължава този успех. Смятам, че за да може човек да постигне успех, да се реализира в живота, е много важно първо да е учил много, второ да работи сериозно и трето да се държи много добре с уважение към хората около него. Мисля, че това, което много ми е помогнало е не само, че съм имала някакъв талант, че съм знаела, доста съм чела, че съм имала шанс просто CNN в този момент да познава мене, да уважава работата ми и точно да търси водещи за този канал. Но смятам, че също много ми е помогнало държанието ми, отношенията ми с хората около мене. Никога не съм имала особени връзки и просто хората около мене са ме тласкали напред, са ми помагали с съвети, просто са държали на мене и това е било много важно. Така че успеха е съчетание от много качества, много обстоятелства и това как човек се представя и как се държи. Please rise and remain standing for the playing of the Bulgarian and American national anthem. Моля всички да станат на крака за националните химни на Република България и Съединените американски щати.
Питате ме за самочувствието. Аз съм си мислила много по този въпрос, дори преди да замина в Америка, дори да знам, че ще замина в Америка и ще работя в CNN. Бях водеща българска телевизия, познаваха ме хората по улицата, но и аз седях с всички и чаках за рейса, тъпчех се като сърдина и аз в рейса. И така си мислех, дали това унижение ли е, дали имам право да имам самочувствието на водещ, на човек, който е успял, и си казах, че всъщност това няма значение, че трябва да се блъскам в рейса, че получавам само еквивалента на $50 на месец. Аз работя нещо, което ме удовлетворява, което го върша добре, това го виждам по усмивките на хората, които чакат заедно с мене за рейса. Така че това не ме смущаваше, че чакам с всички заедно, с всичките и аз се ръда на опашки или с всичките и аз нямам ток, да речеме. България беше доста страшно 90-та година, нямаше ток, нямаше нищо в магазините. Така че си казах, че самочувствието не идва от това какво имаш, дали караш кола, дали чакаш за рейс, а самочувствието идва от това какво си постигнал и как хората те оценяват за това, което си постигнал. И аз го виждах в очите на хората, които седяха заедно с мене, стояха и чакаха рейса или ме заговарваха в рейса. И просто това не ме притесняваше в никакъв случай. Щом като заминах за CNN, така си мислех дали как ще ме приемат. Все пак аз идвам от България, една страна, която е била зад желязната завеса, но просто много, много бързо се отърсих от тези неща и забравих за тях, понеже хората се отнасяха към мене като с равен, като с професионалист, съвсем човешки, и просто не беше необходимо да се замислям отново и да си мисля, ето аз дойдох тук с $20 в джоба, с двата куфара, и хората се очудиха, нали, защо нямам повече багаж и така нататък. И просто смятам, че самочувствието идва от това какво си постигнал, как хората те възприемат, а не какво притежаваш. The awarding of an honorary degree is our way of acknowledging and commending excellence in contributions to human endeavors, social responsibility and intellectual discovery. It is board policy that the recipient of an honorary degree be present for it to be awarded. And I am delighted to announce that Ralitza Vasileva, John Dimitri Panitza, and His Excellency William Montgomery have joined us today to receive honorary degrees. I would now like to invite Ms. Vasileva, Professor Dr. Georgi Fotev, and Provost Dr. Barry Chambers to the lectern for the conferral of the first honorary degree. По този начин, чрез почетните степени, ние отдаваме признание и висока оценка за значим принос към хуманните начинания, обществената ангажираност и интелектуалното откривателство. Изискване на съвета е удостоените с почетната степен да присъстват на церемонията и за мен е огромно удоволствие да обявя, че тъкмо по този повод сред нас са госпожа Ралица Василева, господин Димитрий Иван Паница и негово превъзходителство Уилям Монгомери. И сега моля госпожа Василева, професор доктор Георги Фотев и доктор Бари Чеймбърс да пристъпят към катедрата за връчването на първата почетна степен. Ралица Василева е анкър за CNN International. Based in CNN... Ралица Василева е телевизионен водещ CNN International. Тя работи в централата на CNN International в Атланта като водещ на емисията Световни новини. От началото на своята работа в CNN през 1992 година до настоящият момент, Василева е водещ на емисии, в които са отразени множество значими международни събития. Тя е на екрана, когато CNN отразява конфликтите в Косово, Босна и Херцеговина. Василева е водила отразяването на обратите в близкоисточния мирен процес, демократичния преход в Русия, сключването на мирно споразумение в Северна Ирландия, падането на индонезийския президент Сухарто, бомбените атентати в посолствата на САЩ, Кения и Танзания, кризата в Ирак около мисиите в ООН за оръжейните инспекции
и гражданската война в Руанда. Василева е родена в София, България, учи в английски езикови училища в София и Нью-Делхи, Индия. Завършва Софийския университет с първа специалност английска филология и втора специалност българска филология. On behalf of the trustees of the American University in Bulgaria and in accordance with the authority vested in them by the State of Maine and the Republic of Bulgaria, I hereby confer upon Ms. Ralitza Vasileva the degree of Doctor Honoris Causa. След като изслушахме биографичната справка, която може да намерите подробно на български език във вашите програми, за нейния голям принос на госпожа Ралица Василева към региона на Югоизточна Европа и за нейните всеотдайни усилия в името на високия професионализъм в журналистиката, от името на настоятелите на Американския университет в България и в съответствие с правомощията им, дадени от щата Мейн и Република България, присъждам на госпожа Ралица Василева почетна степен доктор хонорис кауза. Благодаря много на университета. За мен е огромна чест. Както може би забелязахте от моята биография, аз не съм завършила журналистика, но работя като журналист. Има доста хора като мене, които работят като журналисти успешно, без журналистическо образование. Гледам на днешната почетна степен като завършила образование, че съм завършила образование по журналистика най-после, признание, че действително съм научила журналистиката. И просто това е мотивация за мен да постигам още повече в тази област. Исках просто да използвам случая да пожелая на всички дипломанти да постигнат още повече отколкото аз съм постигнала, което не се съмнявам изобщо. Работете, учете, виждам успеха си. Благодарение на това, че просто съм имала шанс, взимайте шансовете, предизвикателствата, работете, учете се до края на живота ви. Аз никога не съм очаквала, че ще бъда журналист. Не съм дори завършила журналистика. Завърших английска филология. Това ми беше основната специалност и българска филология ми беше втората специалност. Мислех, че ще бъда преводач или учител. И така просто съвсем случайно попаднах в журналистическата професия. Бях завършила английска филология, нямах работа и чух по радиото, че обявяват конкурс за преводач-говорител по английски език. Заинтересовах се, явих се на конкурса. Изобщо не очаквах, че ще го спечела, но се оказа, че едно от двете работни места се даде на мене. И така по този начин навлязох в журналистиката, но все си мислех, че така, може би трябва да завърша журналистика, трябва нещо да направя, да имам някакво образование, но виждах около себе си много хора, които не са завършили журналистика, които са добри журналисти, но мога да ви кажа, че е много приятно това, че съм номинирана за доктор хонорис кауза, почетна степен от Американския университет в България, в Благоевград, защото така го виждам като една награда, като едно признание за това, че едно научно признание за това, че съм станала журналист и така всъщност гледам на тая почетна степен. One of the main items on your agenda in New York is to talk about the Stability Pact for the Balkans. Have any results been achieved so far? Нека да започнем с това, че по време на... Let me begin by saying that during the Bosnia conflict, not just the population of this province and Serbia, but all neighboring countries went through a lot. Even at that time, we all wanted peace. But we also wanted to know what kind of a peace this would be, because it was very important for us that all the conflicts in Yugoslavia finally come to an end. That's why we have great expectations from the Stability Pact, and we wanted to take more concrete parameters. We expect a clear political vision for the Balkan Peninsula. We expect Western Europe and the entire democratic international community to commit to making the Balkan Peninsula, Southeastern Europe, an integral part of a future United Europe. This will give us strong impetus and courage for investors, big investors, to come to our region and start developing solid infrastructure projects. These projects, on their part, could bring together the efforts of the Balkan region. I think that such joint efforts can achieve a lot more than any political dialogue can.
We have been hearing from both Bulgarian officials and Macedonian officials that the stability pact has achieved very, very few results. There is skepticism. Знаете ли, true, a lot of hopes were pinned on the stability pact, but it's also true that for us Bulgarians, the quick monetary compensations are not that important. They're more like a grocery store receipt. I'd like to reiterate that we want the stability pact with a clear vision. We want it to set the direction for the long-term development of the Balkans. We don't want it to be just compensation to the neighbors of the former Yugoslavia for what happened in Bosnia and Herzegovina. That's why more patience is needed. We have made our vision and priorities clear to Western Europe, but we also understand our responsibilities well. The Stability Pact can work if we, the Balkan leaders, have a clear idea of our responsibilities and get down to work. If we are able to provide the best and most attractive investment conditions and political climate, it will take time, a clear political will and consistency on both sides. Ако предложим най-добри, най-атрактивни условия. Като водещ на международната програма на CNN, изобщо не съм позната в щатите, освен ако някой има сателит и гледа международната програма на CNN. Така че изобщо човек отвиква от мисълта, че действително е в ефир и че хората го познават. Но когато пътувам извън щатите, се случва доста често да ме познаят стюардеси, да речеме, в самолета. Дори при последното ми пътуване бях седнала изморена след 8 часов полет от Атланта до Лондон. Бях седнала да чакам полета до София. И срещу мене седна едно младо семейство с малко детенце. Аз така, детенцето ме погледна, аз му се усмихнах. Изведнъж бащата скочи и каза: "Ма вие сте Ралица Василева, нали? Нали?" И аз казах: "Да." Казвам: "Вие откъде сте? Как така сте гледали CNN?" Той каза: "Ми ние сме от Нигерия." И жена му също се намеси в разговор и каза: "О, значи не мога да се конкурирам с този CNN." Вика: "Дори когато влезе в банята, вика, усили го, защото трябва да слушам, да чувам за какво става дума." И аз така, за да става разговор, ги питам: "Добре, къде пътувате?" И за мое очудване, те казаха: "Ми отиваме в София." Така че получават се куриози, просто човек не очаква, че ще го познае човек от Нигерия, който също пътува от Лондон до София. Случвало ми се също в Париж, на летището, пак кацам и така забравям, че действително тази медия ти дава популярност, хората свикват с образа и те разпознават. Така също се случи, американци пък, които живеят в Париж, ме разпознаха.